отглеждане на домати, краставици, пипер, зелен фасул и други зеленчуци, без оране, без копане. Първо слагате мъркушите за капково напояване, след което слагате в мястото на засаждане добре огнил оборски тор. Този е гнил 3 години. И отгоре се слага мулч, който ще видите по-късно. Поставихме мулчърството фолио. Имаме си и помагач. Ева, Мецо. И сме готови за засаждане на зеленчуците. Това, което трябва да се знае, един ден, едно денонощие преди засаждането на зеленчуците, трябва да се полее. И така започваме да съдим разсъда. Засаждаме. Ето вижте, това са дъждовни черви. Те се намират къде? Където е капковото напояване, където сложихме оборски тор, където температурата и влагата са най-оптимални. Дъждовните черви разрохват почвата, така че няма нужда от копане и от оране. Седма година не орем и не копаем и произвеждаме зеленчуци за себе си и сме доволни. Взимаме готовия разсъд. Ето го. Слагаме го в приготвената дупка. И сме готови. И така до края.